Затворете очи и си представете нещо, което ще ви се случи съвсем скоро. Да речем, утрешния ден. Още от проблясъка на първите слънчеви лъчи в стаята, докато се събуждате, до изпращането на деня с поглед към ярката луна. Представете си всички събития, които очаквате да ви се случат, как преминават по най-добрия начин. Представете си хората, с които ще се срещнете, колко много ще ви харесат, ще ви се усмихват и ще ви подкрепят да вървите напред. А сега направете най-важното. Усетете вътре в себе си радостта от това, което сте постигнали. Гордостта от това, което сте. Чувството на удовлетворение, че сте успели. Ето това трябва да носите винаги в себе си. Вие може да постигнете всичко, което пожелаете. Вие сте могъщите в този свят. Вие сте чиста душа, съвършено създание. Живейте с нагласата, че ще постигнете мечтите си. И Вселената ще ви отвърне по единствения възможен начин. С онова, което искате.